Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня, аз съм Ани. В днешното видео ще ви покажа как приготвям домашно сладко от ягоди. Вече е в това време от годината, в което можем да намерим тези малки страхотни червени плодчета. Няма по-хубаво от това да ги съхраним, техния вкус и аромат за през дългите зимни нощи. Ще ви покажа традиционната рецепта, основата, класическата, както се казва, за приготвянето на сладко от ягоди. Това, което ви е нужно, е ягоди и захар. Нищо друго, само малко търпение. Започваме с ягодите. Тоест, ако имате домашни ягоди и следва да бъдат набрани, то направете го най-добре след обеда, защото рано сутрин те абсорбират от росата и са по-влажни и по-мейки. Затова, ако трябва да ги берете сами, най-добре го направете след обеда. Кой казал, че не е важен размера, когато става въпрос за ягоди, перфектното, съвършеното сладко от ягоди се прави от ягоди с среден размер. Също така е важна и тяхната степен на зрелост. Ягодите не трябва да бъдат нито много малки, нито и много големи. Когато са със среден размер, става съвършеното, перфектното сладко. Тогава те запазват формата си и всъщност тогава самата ягода е най-много сладка. Обикновено правилото за приготвяне на домашно сладко от ягоди е 1:1, т.е. 1 кг плод на 1 кг захар. Тогава сладкото се получава в равни количества, както сироп, така и плод. Когато говорим за много сладки плодове, каквито са ягодите, малините, може да намалите захарта, за да не бъде толкова много натрапчаво сладко. Именно това ще направя и аз. Като оптимално съотношение, все пак да имам и малко по-голямо количество сироп, не само толкова плодове, ще го приготвя 700 грама захар към 1 кг плод. Оптимално е, когато приготвяте от дома домашно сладко, то да правите не повече от 2 кг плод. Вече разполагаме с ягодите, сега следва да ги сортираме. Тоест, ако има по-меки, наранени плодове или такива, които са тръгнали да се скъпват, то най-добре ги отстранете. Тези, които ползваме за сладко, трябва да бъдат само хубави, зрели плодове, без наранявания. Добре озреле. Започваме с измиването на ягодите. В голям съд изсипваме вода. И се изсипваме 2 кг в случая ягоди. След като сме си изсипали ягодите, започваме да ги миеме в легена. Имайте предвид, че меки нежни плодове, каквито всъщност са ягодите, малините, капините, не се мият под течаща вода, защото от силната струя така ще нараните плода. Най-хубаво се измиват в леген с вода, с дръжките по този начин, в няколко води. Тоест, сега измивам ги по този начин, изсипвам водата, добавям вода, пак ягодите, просто няколко пъти сменяме водата, в която ги мием. Не ги киснете много дълго време във водата, защото заради поростата структура на самата ягода, те имат способността да абсорбират от водата. След като хубаво сме измили ягодите, ги отсеждаме върху хавлия на кърпа. Трябва хубаво да се отседат от водата, преди да ги посипем с захарта, защото не искам по тях да има излишна влага. Сега е време да почистим и ягодките, просто внимателно с нож, леко подрязвате. Ето. И така махаме освен листенцето и самата дръжка на ягодката. Ягодите вече са измити, отседени от водата и почистени и сега е време да ги насипем с захарта. Имайте предвид, че при премахването на дръжките и като цяло от измиването може да намерите някоя по-недобра ягода. Затова е хубаво да имате около 2 кг и 100-200 грама ягоди, така че реално накрая да имате 2 кг чист плод. Ягодите винаги ги насипвам от вечерта или по-късният следобед. Така, цяла нощ престояват на стайна температура, на място, което не е с пряка слънчева светлина и на сутринта вече те са си пуснали от собствения сок и са напълно готови за
приготвянето на домашното сладко. Сега да ги насипем с захар. В по-голяма тенджера, в тази, която ще си приготвяте и сладкото. Хубаво е тенджерата да ви бъде по-голяма, тъй като след като се кипат ягодите, има и пяна, надига се пяна, така че е хубаво наистина съдът да ви бъде колкото е възможно по-голям и с двойно дъно. Сега в тенджера сипваме малко от захарта. Ето такава тенджера ще ползвам аз. Сипвам малко от захарта на дъното. Слагам една трета от ягодите. Посипвам с захар. Половината от купата, които са останали. Още захар. Общо взето на слоеве е хубаво да го правите. Малко ягодки, малко захар, малко ягодки. Като завършваме с захар. Разклащаме, така че хубаво захарта да се намести. Слагаме капака и сме готови. Както казах, ягодите вече са готови. Цяла нощ ще ги остават да си престоят в захарта. На стайна температура не е нужно да ги прибирате. В хладилник условието е само да няма преха слънчева светлина върху тях. Това, че цяла вечер ще престоят в захарта, ще им помогне да отделят максималното си количество сок, което притежават и също така плодът да се стегне и при самото варене да не се разварява и да не бъде толкова мек. Останете с видеото и вижте как ще сварим и домашното сладко от ягоди, а с вас ще се видим утре сутрин. Привет отново от мен! Ето ме вече и на следващия ден. Ягодите цяла нощ престояха с захарта, която напълно се е разтопила и вижте колко много сок са пуснали. Захарта от ягодовия сироп напълно се е разтопила, което е важно, тъй като при самото варене на сладкото тя ще загори и като цяло ще придаде неприятен вкус на самото сладко. Така че е важно захарта напълно да бъде разтопена. Не е нужно дори да разбърквате или да разклащате. Цяла нощ да престои сладкото е достатъчно напълно, за да може абсолютно цялата захар да си се разтопи. Така че вече сме готови към същинската част, а именно варенето на сладкото. Време да пристъпваме и към варене на сладкото. За целта трябва да си приготвите една купа, в която ще отпемваме самото сладко, една чиника, върху която ще слагаме решетъчната си лъжица. Може да си подготвите и просто една лъжичка, ако с нея ви е по-лесно да отпемвате сладкото. Слагаме го на котлона и пускаме на средна или малко над средната степен сила на котлона. Не го варете на най-силната степен с цел по-бързо да стане сладкото, защото прекалено бурното кипене самите ягоди ще се увредят, ще нарушат целостта си и така сладкото не става по-бързо, само се разварява и има опасност то да загори. Имайте предвид, че когато приготвяте сладко, то не се бърка с цел да нарушите целостта на ягодата. С дървена лъжица, ето още нещо, което трябва да си вземете. Просто разбърквате по края и съвсем леко по дъното. Избягвайте много-много да докосвате ягодите. Относно времето на варене на сладкото, никой не може да ви каже с точност, то варира. Времетрайното обикновено трае между 1 и 2 часа. Сред бих казал около час-час и нещо. Малко по-натам ще поговорим и за самата гъстота на сладкото и как да разберем точно кога то е готово. А сега е време да пускаме котлона и да започваме. Сядам си на столчето и започвам да дожура сладкото. Не си мислете, че сладкото може да го включите и просто да излезете от стаята и да го оставите само. Напротив, трябва постоянно да го наблюдавате, както и да обирате самата пяна, така и от време на време да го разбърквате, както казах, за да не загори на дъното. Когато усетите, че сместа започва да завира, може да започнете съвсем лекичко по края и леко по дъното, така да обръщате ягодките, леко да разбърквате, за да може, ако има на дъното недоразтопена захар, да я доразтопите. Ето виждате в началото как се точи сладкото, буквално като вода се излива. Сега е много рядко и течно.
Ще видите как в процеса на разваряване на ягодите, на варене, как леко-леко ще започне да се сгъстява сиропа и да почне да се точи, ето по този начин, като на капки. Но сега, като вода изтича. Моето домашно сладко е без стерилизация, т.е. аз горещо сладкото наливам в бурканите с винт и ги обръщам. По тази рецепта сладкото не е нужно да се стерилизира и буквално с години ми е седял в мазето, когато ми е оставал и не се разваля, тази рецепта винаги е сполучлива. Така че това е много удобно, тъй като така или иначе все пак отнема време, самата подготовка на ягодите, самото посипване с захарта, това да престоят варенето, а пък след това вече да ги стерилизират, да става много дълго, така че този вариант е най-удачен. Това, което ви е необходимо, е просто буркани, които са на винт. Докато се вари сладкото, трябва да си подготвите бурканите с винтовите капачки. Хубаво проверете след предварително капачките, дали добре се завинтват, дали имат такива, които прескачат, тях ги отделете. Важно е, когато наливаме сладкото в бурканите, бурканите да бъдат затоплени. Признавам си, наливала съм и в студени буркани, но е доста рисковано, тъй като може да спукате буркана. Дай си Боже и да се изгорите. Така че буркана е хубаво да бъде затоплен и разбира се да бъде добре измит, стерилизиран преди това. Аз просто ги слагам в миялната, там си ги измивам и знаете, миялната има функция и за сушене, така че си ги вада добре измити и затоплени дори. И подсушени, което е също важно, когато наливате сладкото, да няма някаква влага останала в тях. Капачките също трябва много добре да бъдат подсушени. Вариант е също бурканите да си ги сложите в тава, в фурната, да включите на 100 градуса и така да ги оставите за около 5-10 минути да се нагреят, да се затоплят бурканите. Ето вече почва сладкото да се образува пяна и да кипи. Съвсем леко ще натопа ягодките навътре. Так леко ще разбъркам. И след още малко вече ще започна и да отпенвам тази пяна, която се образува на повърхността. Също така, към края на варенето, не сега, ще ви необходима и лимонова киселина. Може да прочетете най-различни неща, че тя консервира сладкото, че тя убива неговата сладост, че подпомага сладкото да не се захароса. Бих казала, че истината е някъде там. Но лимона на киселина аз винаги прибавям на сладкото. Разбира се, когато отпене на пяната, има някои не добавят лимонна киселина, също не им се захаросва. Много е важно и то топло да се налива в бурканите, но лимонна киселина, освен че според мен, че подпомага за консервирането, убира и малко от сладостта на сладкото, защото както знаете, много хубаво не е на хубаво, така и със сладкото. Много сладко не е на сладко. Така че винаги трябва да има някакъв баланс. Знаете, винаги когато приготвяме дори да е солена питка или нещо със солено, винаги се прибавя и малко захар, както и когато прибавяме някакви други десерти, хубаво и щипка сол, така че определено ще добавим дори и за баланс, ако искате. Много е важно и съотношението на захарта и лимонната киселина. Обикновено казват около една чайна лъжичка лимонна киселина на 1 кг захар. Ще сложа една чайна лъжичка равно. Сега вече да започнем лека по лека и да отпенваме сладкото. Може и с лъжичка или с решета смъка, на който както му е по-удобно. Внимавайте, ако работите на индукционни или на керамични котлони, тъй като ако падне част от захарта или част от сладкото, те трайно се повреждат. Така че бъдете много внимателни, когато работите с такива котлони и приготвяте сладко. Време вече да ви покажа как ще си направя пробата за сладкото. Като имате предвид, че може да го направите малко по-рядко, малко по-гъсто, въпрос на желание и предпочитание. Ако питате мен лично, аз приготвям два вида сладко. Едното винаги го приготвям малко по-течно, другото малко по-гъсто и според зависи в дадената рецепта какво се изисква, прибавям по-течното или по-гъсто. Така че хубаво да имате и от двата варианта. Единият вариант е, докато все още е по-рядко, налейте няколко буркана, а когато още се досгъсти, ще си доналеете и другите, така ще имате два вида сладко. Ето виждате как изглежда сладкото на този етап.
прилича вече на готово, но ще направим една проба. Подготвила съм си една чинийка. Разбърквам хубаво. И просто с черпака. Ето първо вижте как се точи. Доста по-гъсто и започва на капки. Малко количество от сиропа загребвам и изсипвам в чинийката. Сега оставяме да изтине и ще проверим гъстотата на сладкото. Имайте предвид, че е нормално сладкото, докато е топло, да бъде и по-рядко. Затова се сипва малко в чинийката и изчакваме, докато изтине. Така получаваме най-реална преценка за гъстотата на сладкото. За пълнението на бурканите трябва да си приготвите някаква кърпа, плат, може и ръкохватка, но с ръкохватката няма да ви е толкова удобно, добре да прихващате самия буркан. Затова предпочитам да ползвам някаква кърпа, с която да може да държите горещия буркан и с другата ръка просто да набивате капачката. Също така ще ви трябва ето такава фуния, която е с по-широко гърло отдолу, така че да могат да минават свободно целите ягодки. Ето вече е време да направим и пробата. Ето вижте като наклона чинийката леко се разтича. Когато плъзна, не се събира веднага, но започва. Ето и гъстотата. Не е много гъсто, но пък не е толкова рядко. Може би ще го подържа още малко. И след малко ще направим още една проба. Ето сега отново ще проверя гъстотата. Сипах малко в чинийката, прокарвам път, не се събира веднага, остава сухи. Мисля, че вече доста добре е желирано, тъй като не искам да бъде нито много гъсто, нито пък и много рядко. Вижте как се точи. Вече сме готови за пълнене. Една-две минутки преди да свалим сладкото от котлона, ще добавя и лимонената киселина. Както казах, една чайна лъжичка ще ползвам, равна, ето така, за това количество сладко. Сипваме, разбъркваме. След една-две минутки започваме вече врялото сладко да наливаме в затоплените буркани. И започваме да наливаме. Пълним до гърлото на буркана. Пари. Затваряме хубаво капачката и пристягаме. След което веднага обръщаме буркана на обратно. Ето така. И продължаваме с останалите. Да. Е, приятели, видяхте, вече сладкото е готово. Сега ще го оставя така напълно да изтине за няколко часа, след което ще го пребера на хладно и тъмно място. Най-подходящо, разбира се, това е мазето. Благодаря, че бяхте с мен. Оставете едно палче нагоре, ако ви е било полезно и ви е харесало това видео. Последвайте ме във Facebook и Instagram, линкове ще намерите отдолу. Ако искате да подкрепите канала, може да го направите в сайта patreon.com. Благодаря, че бяхте с мен. Чао! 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 Искаш ли да опиташ? Да. Да. Харесва ли? Да. Много ли? Вкусно ли? Да. Това в магазина няма да го намерите. Ароматно, сладко, домашно.